Здрасти хора, добре дошли отново в моят YouTube канал. Ако не ме познавате и ме виждате за пръв път, аз съм вашата Sugar Lela Yo и днес ще ви водя на шопинг. Решила съм март месец да направя ежедневни giveaway и всеки ден да подарявам по един или повече подаръци, подаръка. Тъй като е женския месец, исках да направя нещо, което ще ви зарадва и то голям брой от вас, така че ето ни тук в това видео, на път да избираме подаръци за вас. Giveaway-те ще ги направя в Instagram. Започваме утре, тъй като утре е 1 март, но без значение кога гледате това видео, от 1 до 31 март всеки божи ден ще има giveaway и ще се реших в три различни категории. Първата е fashion, т.е. ще има дрехи, аксесуари, бижута, такъв тип неща. Втората е beauty и мисля да купя козметика, грим в тази посока. И третата категория ще е личностно развитие, където ще има книги, предизвикателства на Slay Body Challenge, неща, които ще ви помогнат да подобрите нещо в себе си, отвътре навън. Това ми е идеята. Вземам ви сега, отиваме на шопинг. Част от нещата ще дойдат в следващите дни. Вълнувам се, искам да избера неща, които ще ви хареса. Не приказваме повече, ами да ходим. Айде! А между другото, ако забелязвате сини петънца, това е защото ходих на мезотерапия, но да, с това разполагаме в момента. Ето ни на път към мола с Чичови Барт. Добре ще им се получат нещата и ще мога да зарадвам супер много от вас. Убедена съм, че ще има повече от 30 подаръка. Знам откъде да започна. Без никакво съмнение, първа спирка Sephora. Тази рогля ще ти стои много добре, който и да си ти. Значи, пазарувам аз тук доста разгорещено, обаче си мисля Барт. Мисля си, че Барт също трябва да купи нещо за някой от вас. Барт? Да. I think you should also buy a present for somebody in March. No, not for yourself. You wanna buy something also? Може би ще избера неща за giveaway. Чанта. Чанта? You want to choose a чанта? Значи някой ще има дамска чанта. Малка чанта. Може би малка чанта, да. Може ли малка чанта? Може, да. Само трябва да я купиш, иначе може. Ще го оставят той да избере модела, няма да му помагам, така че момичета, каквото избере такова. Колко струва? What are you going for? Колко струва? Колко струва? О, боже мой. О, не. Може би това? Може би не. Обичаш ли? Не. Не? Добре, имам право да кажа три пъти вето, защото не искам да ви го причинявам. Не знам, защо това мен е супер забавно. Хайде. I think you should also choose the winner. Той трябва да се изтегли после, кой ще спечели. I think so. Okay? Oh, you're so cute. Идваме вкъщи да ви покажа какво ви купих. Това са част от нещата. Както казах, няма да ви показвам всичко. Първо, че искам да има изненади. Второ, че иначе трябва да спим тук. Пак повтарям, всички giveaway ще се случват в инстаграма ми, който ще изпиша тук. Ако случайно не ме следвате в инстаграм, може да го направите и да си спечелите един или повече от подаръците, които съм купила. Добре, започвам от
Nyx. Какво взех на Nyx? Взела съм... Също така не съм сигурна какво ще включва един giveaway. Ще смесвам по някакъв начин или не знам, ще има по-малки, ще има по-големи. Не съм ги мислила нещата, но утре почвам с първия и в действие ще преценявам какви да са, как да са комбинирани. Тук имаме едно матово червило на Nyx. Цвета е на сърчицето. От Nyx също така взех един хайлайтер, защото просто всеки има нужда от хайлайтер в живота си. Взех този хайлайтер, който е за лице и тяло. Цвета е супер приятен. Перлен. Не е точно сребърно, не е златно. Много е приятен. И от Nyx също взех едни изкуствени мигли, за да пърхаме като пеперуди тази пролет. От Sephora имаме един комплект за баня. Някаква серия има такава, Wild Wishes, която Sephora са пуснали. Много интересна естетика има. И в случая този комплект включва душ гел, това мисля, че е за ванна, гъба и някакъв сапун, който от Sephora ми казаха, че бил уникален. Не съм ги пробвала и са ето така опаковани. Това със сигурност ще бъде единия giveaway. Взех и от същата серия тази палитра с сенки. Не знам, няма да отварям, защото искам човека, който ще си е спечели да си отвори, но мога да ви покажа цветовете. Те са доста неутрални. За ежедневен грим сметнах, че това ще влезе в най-голяма употреба. Взех още и ето тези гланцове за устни. Има най-различни цветове. Казаха, че тези мини кутийки, тези мини контейнерчета са с четчица. И не знам, стори ми се симпатично. Това е на Барт подаръка. Няма да ви го показвам, ще го видите в giveaway. Тук взех нещо, което сега мога да ви кажа на коя дата ще бъде този giveaway. Ето го. Тези цветя ще бъдат в giveaway на 7 март, защото искам да ги пратя още на 7 и да може една от вас да си ги получи на 8. И ако нямате гадже, което да ви подари цветя, Леля ще ви подари. Вашата Sugar Леля винаги мисля за вас. Да, ето това избрах. Не са истински розите съответно, но пък ще останат за винаги. Малко книги. Книгите са мотивационни за личностно развитие. Взех две. Едната е 4-те споразумения. Това... И двете книги съм ги чела, и двете книги силно ги препоръчвам. Тази ще ви помогне да сте много над нещата, да не приемате както негативите, така и позитивите твърде лично. Обясняват ви как нищо не е лично и как да действате на база на вътрешното си усещане. А Антони Робинс, това е по-скоро супер мотивационно. От The Body Shop взех един комплект с козметика. Също не искам да го отварям. Пиша ли какво има? Комплект за тяло е, аромата е бадем и мед. И има йогурт за тяло, крем за тяло. Ще се опитам да опиша, когато кача giveaway с това, какво точно има в кутията, за да не развалям опаковката сега. Купих бело от един от любимите ми магазини за бело. То всъщност не е бело, ами е халат. Купих за някоя дама. Размера е XL. Купила съм различни размери от дрехите. Има S, M, L и XL. А с по-големите и супер малките размери е много трудно, затова в моята бъдеща марка ще има всякаква номерация. Като ставам въпрос, следващото видео се връщаме на създаването на бранда, който създаваме заедно. Ще ви дам супер много съвети как се прави уебсайт, как се развива Instagram акаунт и всякакви такива неща, свързани с дребен и среден бизнес. Сега ще ви покажа какво избрах. Това е един дантелен халат. Много ми хареса. Хареса ми самата дантела. Мога ли да ви го покажа в по-цял размер? Но е дълъг додолу. И някой от вас ще се вее с него вкъщи. Според мен, между другото, може и за плаш с бански. Why not? Следващото нещо са ето тези слънчеви очила от New Yorker. Много ми харесаха. Не знам на мен дали ще ми отиват, но... Едно портмоненце. Супер кют. Така в M размер купих една рокля, може би видяхте преди това. В
Този цвят, цвета е нещо като лавандула. В общи линии май това ще ви покажа за днес. Има още доста бижута, грим и ще има предизвикателства, Slay Body Challenge, ще има какво ще има. Ще има най-различни неща, честно казано. Искам да запазя част от тях, за да не знаете всеки ден какво ще бъде. Всеки ден ще е съответно нещо различно. Надявам се, че сте си харесали нещо. Всички неща са за вас. Ще бъде вълнуващ месец. И да, всъщност това, че може да си носим положителна емоция ни на други, вие супер много винаги ме радвате с подкрепата и коментарите, които ставяте. Така че супер много се радвам, че мога да направя това за вас. Това беше от мен за днес. Чао и другата седмица се захващаме с Йоко и с марката за дрехи. Ще звъня на шивашки фирми, ще ходя, ще обикалям, ще ви взема, ще ви покажа за сайта неща. Въобще активно започваме с бранда. Няма много време. 1 юни лансираме. Чао и до следващото видео.